Здравейте! Получих много цветя за рождения си ден и хубавото в цялата работа е, че са такива, които могат да насъда в моята прекрасна градина. Ето тук малко трябва да почистя тези хубави мушката, защото са прецъфтяли, и да намеря място, къде да сложа тези хортензии, които са невероятно красиви. Надявам се, че тук, където избрах това пространство и е близо до този орех, няма да им пречи или спирит няма да ги прекопава. Захванах се с тази лопата, която се оказа никак не е лесна. Тодор ми я подари, но си мислих, че той ще я ползва, а то какво се оказа, че я остави на мен. Наследство да се справям аз с нея. Не е лесно. Но ето, засадих цветята. Сега ще им сложа малко водичка, за да се хванат. И моята градина става все по-цветна и по-цветна.